И не случайно размахах българския флаг. Тази земя е изхранвала половин континент. Управляващите се канят да нанесат пореден тежък удар на нашата земя. Възобновяеми източници предвиждат пореден удар срещу местната икономика и поминък, срещу българската природа и нейното биоразнообразие, по защитените ни природни зони, по здравето и безопасността на българските граждани и средата, в която живеят. А това е удар по националната сигурност. На вас рано или късно ще ви бъде потърсена сметка за това. Вие говорите за фонд за декарбонизация. От Европейската комисия с това малоумно управление идват още рестрикции, още концентриране, още ускоряване на процеса за нулеви въглеродни емисии в момент, в който света се отказва от абсолютно вредната зелена сделка. Предстои още по-тежка борба, защото 43-те перки са всъщност само началото на превземането на тази златна земя. Ние ще се борим това да не се случи, имаме големи шансове за това с помощта на гражданите. Довиждане! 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 Гражданското общество в община Ветрино успява да постигне първата победа против поставянето на ветрогенератори върху земеделски земи. Стратегически национален приоритет за нас е енергийната независимост от страната ни. Ще дадем път и ход на един строеж на собствена ядрена мощност, който може да бъде готов, както казах, при най-консервативен подход в рамките на 5 години, а след 10 под българското слънце има място за още ядрени реактори, за още безвъглеродни ядрени, постоянни базови мощности. Знаете ли, всички българи трябва да са засегнати, защото един добър проект за България по изграждането на АЕЦ Белене в тази геополитическа обстановка, в която